Пияни карат кола. Единия кара, другия спи до него, спира ги катаджия. Документи за проверка. Ето документите за проверка. Тази кола ваша ли? Тази кола лично аз съм си я купил. Ти си я купил, ама нямаш право да я караш, защото си пиян. Кога съм пиян, не е верно. Пил съм само една малка ракия. Другия до него се събужда и казва: А на мен е една голема, ако обичате. На гара София 10 човека в ресторанта, седнали на една обща маса, ядат, пият и се веселят, и когато алкохола удря втората фаза от главата, по радио редба да се чува: Внимание! Бързият влак за Варна заминава от втори коловоз. Веднага се спускат и започват да гонят влака. Качва се първия, втория, третия, четвъртия, петия, деветия, десетия, тича, не може да настигне влака, отказва се и започва да се смее. Идва при него граждан, го пита: "Кото го ти смееш това? Уния се качи на влака, ти го изпуснат, се смееш отгоре на той." "Коля се смеяла, ти тези дет се качи на влака, мен ма изпраща." Какви ли не чудеса!